Почваме да награждаваме най-послушните. Това са момичетата. Така. На 6-то място се класира Диляна Димитрова. Да чуя аплодисментите. На 5-то място се класира Елиза Дангова. Така, на 4-то място се класира Лара Ангелова. И сега, внимание, започваме с призьорите. 3-то място и бронзов медал за Петя Караиванова. Така, заповядай. Така, 2-ро място и сребърен медал за Зорница Ефремова. И внимание, шампионка и златна купа при момичетата за Ралица Илиева. Така, застанете тук насам, елате за едно общо снимане тук. Ето, стигни купата високо, тук да снимат журналистите. Така. Така, още малко ще изчакаме репортерите да... Така, освен ако няма други телевизии и предавания, това ще е така, благодарим. Може свободно си да слезеш. Да, благодаря. И не забравяйте, след официалното награждаване ще започне клубовата томбола. Томболата обаче да видим. И така, сега започва да награждавам най-послушните участници. Те дотигаха най-много време и ще започнем от 6-то място. 6-то място за Владислав Георгиев. Браво! Благодаря. 5-то място за Кирил Романски. Благодаря. 4-то място за Иво Йорданов. Четвърто място за Иво Йорданов. Тръгна си Иво Йорданов. Не си е тръгнал, ето го идва. Просто беше на спирка. Чакай сега. Сега започваме с призьорите. 3-то място и бронзов медал за Лъчезар Колев. Второ място за Еленос Маклузалидис. И шампион и златна купа за Виктор Павлов. Така, дигни високо купата да видим. Това сега всички едната снимка тук. Видите нещо взели да си отстъпя. Айде сега да съм отгледал да съм отгледал. Така, започваме сега с малко томбола.